покани госпожа Кръстева от КЦМ Пловдив, от КЦМ 2000 груп. Госпожа Кръстева е ръководител на службата по трудова медицина и ще ни представи добри практики, свързани с гарантиране здраве на всички. Профилактика и укрепване на здравето. Добър ден на всички гости на този толкова хубав форум, който е свързан с здравето и безопасността при работа. Имам удоволствието да присъствам няколко години на такива конференции, организирани в Клъстър Средногорие, а тази година да участвам в програмата, да презентирам опита, добрия опит, който има КЦМ в здравно-профилактичната дейност. Ще говорим конкретно за една трудова медицина в действие. Нарича се Здраве за всички, програмата ни, която е под мотото и всички за здраве. В целия богат и широк аспект на това понятие. Програмата е много млада, тя е на 2 години и половина, но вече има 3 награди, така че ще тълуваме. Носител е на първо място за 2014 година и за най-добра инвестиция в здравето и безопасността в годишните национални награди за безопасност, здравето и работа. И 2 пъти места в следващата година, 2015, за най-добра практика и за най-инновативен специалист в здраве и безопасност. Разработката е на службата по трудова медицина, като практическото приложение е всъщност на много широка основа, типично екипно взаимодействие в здравето и безопасността. Програмата надгражда минималните изисквания по безопасност и здраве. Тя надхвърля всички дейности по оценка на риска, всички профилактични медицински дейности и вече отива върху профилактичните мерки, насочени към укрепване на здравето, както и към възстановяване на работещи, които са с много ранни отклонения в здравния статус, открити от при скринингови изследвания и върху които искаме да работим, защото да не допуснем развитие на диагнози, които в последствие да ни приблудят да изведем тези хора от работното място и да моделираме облегчени условия на труд или много по-трудни дейности, реактивни. Тази програма е ориентирана изцяло към проактивния подход в здравето и безопасността. Инвестира постоянно и дългосрочно в човешкия капитал, нали, на дружествата в групата КЦМ и укрепва най-голямата човешка ценност, както стана дума в сутрешната част на конференцията, това е здравето. Какво представлява програмата? Организирано извеждане от работното място за пълноценна почивка и възстановяване. Става в местността Копривките, която е на 25 км от Пловдив и е на доста голяма надморска височина. 1340 метра, така че има планински климат и всички климатични дадености на местността се ползват в процедурите по тази програма. Базата е наречена база за профилактика и отдих, защото тя съчетава освен почивката и всички профилактични процедури, насочени към хората, работещи при определени рискове. Базовата инвестиция за тази програма и за нейната реализация, както и за базата, е в размер на 4 милиона лева. А допълнителната ежегодна инвестиция, която работодателя отделя за нейното поддържане, е 170 хиляди лева, абсолютно надграден и над минималните изисквания. За тези, които не познават комбината за цветни метали, като дружество и неговото производство, съвсем набързо ще кажа, комбината се намира до Пловдив, между Пловдив и Асеноград, произвежда олово, кадми, цинк и техните сплави, както и благородни метали, сребро и злато и техните сплави. Холдингова структура представлява, има около 2000 заети лица от всички дружества в холдинга, в които КЦМ АД е основната производствена единица, а останалите представляват дружества, свързани с сервизната дейност, поддръжката,
търговската, външно-търговската ни дейност, тъй като продукцията е изцяло ориентирана за външния пазар, проектната ни дейност в Кацане Технологии, стопанска дейност е една от малкото фирми, дружества у нас, която има статут на предприятие за хора с увреждания, трябва 100 човека, които 50 половината от тях са с трайно намалена работоспособност над 50%. Там всъщност ние ориентираме цялата дейност по трудоустрояване и работните ни места подходящи за трудоустроение в тази фирма, стопански дейности. Стройсервисната дейност или полукремонт е специфичното ни пещо строение и поддръжка на металургичните съоръжения. Как точно става организацията на хората? Проистича от риска от работното място. В зависимост от това дали е според степента изразен, умерено изразен или контролиран под хигиените норми за конкретните фактори на работната среда. Тези, които работят при изразен и умерено изразен риск, пребивават в базата за профилактика и отдих в рамките на 5 дни, от понеделник до петък включително, поне един път в годината и са организирани в 35 до 40 броя смени по установен график, заради по-малки капацитет на базата, максимален брой легла е 40. Тук програмата излиза малко чисто здраво профилактичната си същност, защото в събота и неделя и в дните, в които те са всъщност 2 месеца през лятото, когато повечето хора взимат отпуски, тогава смените по режима за профилактика спират, но си приемат пък семейства, както и на принципа покани приятел, така че базата да може и в летния период на годината да има посещаемост и да бъде максимално използваема. Така че работодателя поема и социален ангажимент за профилактика на здравето на своите работници и служители и на техните семейства. Ще кажете, база за профилактика и отдих, това между другото е старият така наречен профилаториум на комбината за цветни метали. Такива знам, че до сега има в АЕЦ, Козлодуй, в Тец Марица Изток и така нататък. Някои други фирми се разделиха с тези си бази, но това са наследени от системата на работничество здравеопазване от по-старо време, от преди 20 и повече години. Комбината е възникнал 1951 година, профилакторумът е строен 53-та година. Тоест тази програма награжда старата ни база, но тя е осмислена по съвсем друг начин, съобразно новите постановки във връзка с нашето кандидат членство и сега членство в Европейския съюз. Това е схемата, по която е организирана програмата ни Здраве за всички, като режима за профилактика включва часовете от 9 до 5. Процедурите са групови предимно, насочени са за здрави лица и проистичат от рисковите от работното място. Един от водещите рискови е свързан с ниско степен експозиция на лов, тъй като ловото няма такава концентрация във въздуха на работната среда, която да бъде здравословна. Има референтни граници, под които и под 10 пъти под тези стойности ние приемаме риска за практически хигиенно значим и хващаме тези хора с медицинско наблюдение и с този вид процедури. В другия слайд ще ви посоча, понеже има картинки, конкретно свързани с установката в базата, но тук по хоризонталата са посочени процедурите в зала за лечебна физкултура, където в групи по 6 човека става профилактиката, в така наречения мокър сектор или спа сектор, където имаме хидромасажна вана и 2 вагина сауни, и сектора за физиотерапия, който също е интересно, искам да споделя с вас. Той е организиран, това са кабинки с уреди,
за физиотерапевтични процедури, ултразвук, нискосредночастотен ток, магнит и луга, те се провеждат по изискването на медицинския стандарт за физиотерапия и рехабилитация. Има екип от физиотерапевт и рехабилитатор, т.е. под лекарско наблюдение стават тези процедури, но са ориентирани към, не към рехабилитацията, към възстановяване на след инсултни, след инфарктни състояния и тежки или групата на опорно-двигателни периферната нервна система, където физиотерапевтичните процедури са насочени към лечебният ефект. Това са насочени към профилактиката, т.е. към много ранни оплаквания, малки болчици, които не са толкова постоянни във времето, за да не се утежнят, ние провеждаме този тип процедури. И искам да ви кажа, че в тази група от физиотерапевтични мерки имаме изключително добър опит. Във времето се оказа, че опита ни е добър. Или, както казва колегата от Евелин Русинов, е успешен. Ето картинки от базата. Тук имаме, само ще ви ги чета набързо, за да се вместе във времето, което е отредено за презентацията. Имаме функционални фитнес тренировки, кинезитерапия с уреди и без. Фитнес рехабилитация или силови фитнес тренировки за млади хора, които са здрави, които нямат противопоказания да извършат тренировки на фитнес уредите. Горе в подзаглавието съм снимала процедурният кратон, тъй като всеки един работник и служител се качва само след лекарски преглед в нашата здравна служба, за да се оцеят противопоказания, нали, клинично състояние здрав, изпраща се хори и службата по трудна медицина е тази, която от риска от работното място му предписва определени процедури. Вече горе физиотерапевта преценя кои от тях могат да бъдат проведени, ако са възникнали междувременно някои противопоказания от клинично естество. Така че ролята трудномедицинската е тук по този картон, както и по неговото отчитане след приключване на режима. В средата се вижда таблото, на което става разпределението на хората по групи и по часове. И долу са кабинките, хидромасажната, така нареченото джакузи, сухата и парна сауна. В парната сауна също е в група по 4-5 човека тук, тъй като при производството на олово има и сярно киселни розони, които излизат при пържението на концентрата, серен диоксид, който се усвоява до сярна киселина, едно от допълнителните производства. Така че в този риск се овладява чрез групови процедури в парната сауна, като в при дегидрирането на парата се поставя 2% содов разтвор, така че да имаме алкализиращо въздействие върху горните дихателни пътища на хората, които престояват за половин час в тази сауна, когато имаме рискове от психоемоционално естество, имаме стресорени, имаме и непрекъсваем работен процес с сменен труд, включително нощен труд. И тогава се включваме някои аромати, които също групово въздействат в парната сауна. Сухата сауна е за студен период на годината, когато има заснежен терен. Тогава се използват местността карме на ски шини. Така, тук е отдих на открито горе в дясно, отдих имаме на закрито от така наречения кът за тихи игри. Имаме много сериозно присъствие по отношение на обучението и поднасянето на здравна информация, защото група от 40 човека много по-приятно се хваща и има ефект. Хората горе педни, те се командироват, пропуснах да ви кажа, т.е. за тях това е изнесено работно място. И тук те са много по-внимателно слушат, включват се в дискусии, свързани с здравето. И това също е едно много добро попадение за нас. И накрая ни в кухненския блок, където се готви на място, имаме и топла и вкусна храна, но и ориентирана към
един режим, кръстри се го намалил ловото, тъй като ловния ви се проследява биоскрининга чрез олово в кръвта. Хора, които са показали по-високи стойности, се включат с този режим, намалил ловото и горе по специално хранително меню, ние въздействаме и върху метаболизма, т.е. стимулираме изхвърлянето на ловото, или се улавя, значи, чрез филатни комплекси, чрез пектин и така нататък, специфики вече в управлението на ловния риск, но тук хранителното меню ни дава тази възможност. И последно, програмата има заложени критерии за ефект. Защото на никой работодател не е безразлично средствата, които влага, доколко са ефективни. А здравето, както знаете, много широко понятие. Общо взето цялостната дейност долу на площадката на кацането, здраве и безопасност се оглежда тук. Както и дейността в базата Копривките рефлектира обратно върху поведението, върху поведенческите мерки, върху самоосъзнаването. И както един колега в предишна презентация коментираше, върху самоконтрола и самоотговорността на работното място, това е двугодишно, все пак ранно проследяваме. Трябва ни още да отръваме данни по отношение ефективността, но в ляло се вижда повече от 50% от хората, които са пребивавали горе, са клинично здрави. Затова програмата е ориентирана и към начин, по който максимално да си разнообрази свободното време на тези хора. Т.е. след 5 часа, когато те имат свободно време. И един следващия дял е свързан с сърдечно-съдови, предимно хипертонични, ранни хипертонични отклонения, които ние искаме да стават втора и трета степен и да предизвикат сърдечни вече увреждания на този орган. Много важна е симптоматиката от групата на опорно-двигателни апарати, периферната нервна система, две групи болести, които са включени в списъка на професионалните болести при труда в цветната металургия. Тук искам да управляваме този вид заболяване и чрез тази програма. И в ясната графика има разпределение на процент на групите по обща заболеваемост. Вижда се един слаб, но все пак ефект, който се надяваме в годините да се натрупва в положителна посока. И с това аз приключвам и ви благодаря за вниманието.